Представи си какво би се получило, ако съберем на едно място няколко супер яки агенти. Няколко градски герои, ама от тези, истински смислените. Някой като Заека от Робо, Валери Гюров от Gifted, Сава от Best Kept Secret, бармана Сашо Стайков и пичовете от Distractive Creation. На пръв поглед, нищо общо между тях. Нищо общо, но не съвсем. Всъщност, това, което ги обединява, е синемето. Всеки от тях е постигнал нещо голямо в своята сфера. Превърнали са мечтата си в реалност и са това, което са благодарение на своето синемето. Какво е синемето? Страхувай се по-малко. Живей повече. Философията на Джон Джеймисън напуснал родната Шотландия и поставил през 1780 година в Ирландия началото на Джеймисън Айриш Уиски. 237 години по-късно, синемето означава същото. Да намериш силата в теб, която те кара да направиш нещата, които винаги си искал да направиш. Силата, която те кара да почнеш на чисто и да се занимаваш с това, което ти е при сърце и да го правиш с целия си хъс и цялата си душа. И тъй като ние сме Джеймисън, решихме да съберем нашите агенти в бар. Нарекохме ги безстрашни пичове. На тях кръстихме и нашето място. Оказа се, че не е само бар, то е и клуб, и коворкинг спейс, и това, което моделират от него хората там. Но, както и да се опитваме да го опаковаме, то със сигурност е територията, където страховете отстъпват място на вдъхновението. Ако и ти имаш нужда от малко побутване, за да откриеш своето синемето, имаш нужда от съвет или просто търсиш готина компания, от която да се вдъхновиш, елай се запознай с безстрашните пичове.